И здравейте, приятели, това съм аз Блогшоп и пускам томбола в hardcraft.eu. Това е епика. Пускам томбола за моя парцел, където ще се записвате, ще пишете вашето име и кой записте. Ето това всичко ще е ваше, който спечели. Ето. Плюс магазин. Плюс чесъл. Абсолютно всичко по моя парцел. Ето. И да, записвайте се. Така. За да се запишете, лайквате клипа и пишете кой запис сте. Ще го пусна и във форума, може да пишете и във форума, може и в линка за клипа. И така. Довиждане, аз бях Блогшоп и днес пуснах една томбола в Hardcraft.